Тема в днешното наше ревю е един клонинг на изпарителя Doggy Style. Клонинга е на HDMI, известен с добрите си клонинги. Малка кутийка, в която има турбичка с изпарителя и китче с резервни части. Два оринга и 3 винчета и отвърка. Така, какво има в турбичката? Турбичката от някакъв материал, според мен е коноп. Изглежда old style малко, с надпис HDMI и самия изпарител. Сега, за какво точно взех този изпарител и се насочих към него, да го предлагам и да го правя ревю. Най-напред изпарител е елементарен тип и е MTL, т.е. застегната дръпка е. Единственият въздушен отвор, който виждаме, е това тук. И може да се регулира с гривната отдолу. Така, какво представлява изпарителя? Разглобява се много лесно, отвива се танка с изпарителната камера и изпарителя е разглобен. Така, това е базата, за която ще говорим малко по-късно, и горната част. Това е изпарителната камера. Тя се разглобява с помощта на тая гривна от пластмасовия танк. Малко трудно става, защото тук е хубаво стегнато, но де-факто ние тук работа нямаме при евентуалната профилактика. Трябва с нещо просто да запънем или с някаква салфетка, защото ръбовете могат да ни наранят. Сега се опитам с някакви помощни средства да го развъртя. Да, това въпросът е само да тръгне. Така. Развиваме горната гривна и това цялото се разглобява. Така, пластмасов танк. Гривна, която обаче двата края не са еднакви. Ако забелязвате, тук има рек скос, т.е. това, което ряга към танка е рекия скос, от другата страна т.е. скос го няма. Така, и самата изпарителна камера. Тук има надпис Doggy Style 2K16 2016 година. Оринг, това е един от орингите, които видяхме в комплекта. И общо взето, това е цялата работа. Малко размери да ви покажа. Значи, паровода е с диаметър близо 5 мм и който прераства в място, където се слага стандартна дрипка. Дрипка в комплекта няма. Така, и тук съответно има сериен номер и емблемката на кучешка ропа. Вероятно това е символа на изпарителя. Така, по-интересното е изпарителната камера. Изпарителната камера, ето да махнем за въздуха гривната. Тя няма контра, т.е. върти се безконечно. Има един единствен отвор. Ето го. Това е този отвор с много малък, значи той е 1,5 по 3,8 размер. На което съответства и едната дупка, една единствена дупка в базата, в която влиза съответно въздуха. Така, въздуха излиза през отвора под намотките, който също много хора ще ги интересува. Колко е? 2,45 е отвора под намотките. Мисля, че с едно реко затягане на въздуховода ще стане възможно най-свития изпарител. Така, това, което е интересно, така, това са крепежните винчета, които даже не са с кръстата резба, а са с
проска. Изолатор има тук. Изолатор е пик, доколкото виждам, заради характерния му бредокафяв цвят. Доколко е удачен този изолатор и в тая форма, нямам представа, практиката трябва да покаже. Другото, което е характерно, са каналите за течността. Много широки канали за течността. Значи този канал е с фи 3 мм. 3 мм канал от всяка страна, за да влезе памука. После ще ви покажа как се сага памука. Значи нагревателя се закрепва тук и памуците слизат до тази част. В долната част под ето така ляга изпарителната камера и през тези големи отвори тук, от едната и от другата страна, течността влиза и напоява по цялата обиколка памука, който тук сме сложили. Мисля, че подаването на течността ще е много добро, заради големите отвори и големия размер на изреза тук, който е за памука, но ще разберем когато направим и първия кит. Така, и това е втория оринг, който е в комплекта. Това са частите. Разбира се, може да развием отдолу плюсовия пин, който е също с плоска отвърка, както повечето, между прочим. Когато развием плюсовия пин, ето падна винчето и тази горна част трябва да изрезе. Нека да й помогнем с нещо. Трябва да излезе кухия винт с... явно е добре набит. Или просто трябва да се чукне с нещо. Един момент. Трябваше малко почукване. Ето е изолационната втулка. Според мен също е от пик. Или материал, който страшно много прилича на това. И така наречения кухболт, през който има по два отвора от всяка страна за въздуха и тук е резбата на... Изглежда много точно, много добре направено. Ето го и самия изолатор. Широк, хубав изолатор с подгъв от към минуса, така че мисля, че няма да има никакви проблеми с топлината. А и това не е изпарител за големи температури. Така. По-скоро трябва да се сложи напред изолатора и после влиза много плътно, имайте предвид. С какво натисках. Така предполагам, като сложа винчето и нещата ще се дойдат на място. Просто ще издърпа малко стърчащия сега. Ето го, да, всъщност винта чудесно дръпна плюсовия накрайник. Така, няма нужда от много стягане, достатъчно добре и здраво е хванат. Сега, това, което ми направи впечатление е липсата на оринг тук отдолу, където сме свикнали да го виждаме. Значи, размера тук е 18,3 мм. 18,3 мм и по принцип много добре се завива пластмасовия танк. Няма оригинално оринг, в комплекта резервния също няма. Аз обаче ще опитам евентуално с предварителна някаква преценка, че това нещо може да поддаде. Ще се опитам да сложа някакъв оринг. Значи 18 и нещо би трябвало да сложим оринг 17. Така, вземем един оринг 17 по едно и го слагаме. Да видим какво ще се получи. Почваме да завиваме, но
Не може да се завие до края. Ето тук остава разстояние. Така. Значи този о-ринг няма да стане, освен ако не намерите някакъв, който е по-тънък. Това е хубав о-ринг от истински материал. Сега да вземем един силиконов о-ринг, който е също 17:1, но е значително по-мек като материал. Така, слагаме 17:1, силиконов о-ринг и завиваме. Нарочно съм махнал гривната, за да може да запъна по-хубаво. Така, с 17:1 силиконов о-ринг всичко става перфектно. Ето, имаме сложен силиконов о-ринг. Това е евентуално, ако на някой се наложи и оттам протече. Нямам никаква идея дали оттам се тече. След като производителят го е направил, би трябвало да не тече. Така, имайте предвид, че малко трудно се развива след това танка, защото о-ринга съответно пречи. Вероятно след 10-20 развивания този силиконов о-ринг ще придобие някаква форма и ще става най-вероятно по-лесно. Или най-малкото на това място ще има някакво омазняване, което прави развиването също по-лесно. Така, това е по повод о-ринга. Сглобяването много лесно. Гривната с канта, с косението от долна страна. Завиваме. А ако ви е здрав пръста, дръжте тук. Ако не ви е здрав пръста, подложете някаква хартия или предмет, с който може да завъртите. Аз използвам от ножичката задната част, за да може да се затегне хубаво. Така. Това е стегна до края. Идеално. Така, готови сме за слагане на нагревателя. Така, подготвил съм кантал и приспособлението за навиване на микрокол. Нека го направим. Издърпваме едно парче от макарата. Режем го с нокторезачка или с секачка и аз съм сложил тук фи 2,5. Мисля, че е достатъчно диаметър, но нека примерно да сложим друго фи, да речем 3 мм, защото той е, ето го, 3 мм, защото този изпарител така поражда някакво усещане, че може би ще понесе и по-голям диаметър на нагревателя, заради повечето по-големите канали за памук, които са оставени. Но 2, 3, 4, 5, 6. Не можа да се навие хубаво. Явно съм отрязал скъперническо малко парче. Затова ще дръпна малко повече тел. Кантал поне има. Така. Целта ми е да направя 6 навивки някъде от кантала. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, 7 да бъдат. Мисля, че така, използвам стойката. И закрепвам нагревателя под, тук може да ползвате. Много път съм показвал как се прави микрокол, но реших и този път да го направя. Ако тук е малко тясно. Ако някой начинаеш, почва да гледа, да не рови старите ми клипове. Така. Завиваме под едното винче. Предполагам се вижда. Така.
Завиваме и по другото винче. Ето го така, след което вдигаме нагоре нагревателя. Вдигането на нагревателя нагоре е свързано с няколко фактора. Един от факторите е, че прекаленото вдигане може да опре горе, режем изводите, може да опре горе в края на изпарителната камера. Тоест трябва да си направим една аритметика докъде може да опре. За съжаление ще трябва да разглобя сглобеното, за да ви покажа какво точно имам предвид и за да оттренирам въпроса с разглобяването. Така, изпарителната камера, нагревателя. Значи, виждате докъде отива. Не може много да вдигаме нагоре, това е просто... не, добре. Ако вдигнем много нагоре, има опасност да, ако при по-голям нагревател, да опира в краищата или пък да отиде съвсем в началото на паровода. Не знам дали го виждате от тук, но нагревателът е точно под паровода, мисля, че е добро решение. Забелязвате колко близко е нагревателя до винчета, т.е. имам усещането, че вътрешен диаметър 2,5 ще е по-подходящ, но просто реших да направя експеримент. Така, следва прогаряне или обгаряне, както искате така го наречете, на английски dry burn. Вата нещо не свалила мощността. Вероятно батерията е. Настройвате някъде на 12-15 вата мода си, защото прекомерната мощност може да пригори нагревателя още при първата така, стискаме, нагряваме, стискаме, нагряваме, стискаме няколко пъти, докато се получи едно хомогенно светване на нагревателя. Ето как изглежда добре направен нагревател. Трябва да светва, да зачервява отвътре навън. Без горещи точки някъде и различно светене. Така, нагревател е обгорен. Сега следва слагането на памука. Избираме, да речем, колгендо. Къде ми е ножицата? Режем една ивица. Така, режем една ивица и се опитваме да я сложим вътре. Да видим дали сме избрали. Да, избрали сме подходяща ивица. Така. Тази част, която е пипана с пръсти и на която направих фитилче отпред, за да го прикарам, задължително се реже. Сега да видим докъде трябва да сложим памукът. Значи общо взето в това положение е до тук така. Така и симетрично от другата страна отрязваме същото парче. Така, с памука сме готови. Даже повечко съм оставил. Още малко резваме от едната, от другата страна. И вземаме
обмокряме задължително. Така. Добре. Вкарваме фитилът вътре. Памука, т.е. ето го и от тая страна. Може да го разтворим тук настрани. Общо взето това е. Така. Отново сглобяваме резервуара. Човек като му свикне вече става доста по-бързо. Но и в живота е така. Турците дават за един такован, двама не таковани. Такова не знае за какво става въпрос. Така. И... как се пълни? Извинявайте. Пълни се по следния начин. Танка наобратно и наливаме докато стигне до изразите. Още може даже. Така, ето го. Съвсем до края го напълних. Така. И завиваме. Аз даже завивам с парабак с основата. Така, при завиването може да държите конектора, за да го дозатегнете както трябва, защото ако държите тази част, тук се върти въздух. Така че държте го за конектора и така затягайте. С протичането ще разберем след малко как е. Така, изпарителят е готов за работа, да вземем и някаква дрипка. Така, корекцията ми от дрипки. Сега, какво би подхождало на този изпарител? Пластмасова малка дрипка. Тази дрипка не влиза, защото тук диаметъра е мерим 8,66. Така, т.е. трябва да подбираме по-малка дрипка. Тази дрипка влиза, но е масивна. А самия изпарител, колко тежи не премерих, както е с течността, зареден. Чакайте да се тарера. Изпарителя тежи 32,3 грама. Като си представим, че вътре има няколко милилитра, даже не знам колко милилитра изпарителя, ще го прочетете в спецификацията. Но с всичко заредено изпарителя е 32 грама и е изключително лек. Така, връщаме се на дрипката. Слагаме някаква, може някаква малка дрипка или пластмасова такава от ефтините дрипки, акрилните. Голяма стилна дрипка също стои много хубаво, но е с голям отвор. Възможно е по-добре. Понеже изпарител МТЛ, аз ще сложа една дрипка от кайфунска, която не знам защо дълга е и си мисля, че близостта на нагревателя до края до началото на паровода, т.е. ще се компенсира до някъде от по-дългата метална дрипка. Разбира се, може да използвате и така, но нека да не се лигавим. Така, стария ми мот е на мощност от... пак сега го изключих. На мощност от 14 вата, дигам на 16 вата. Да видим за какво става въпрос.
Отвора, разбира се, го оставим отворен до края, въздуха. Добре е, според мен, като въздух. Добър вкус, но то зависи в край на краищата от течността. Парата е нормална, става въпрос, не е хладна, не е притоплена, но да не се увличаме в такива подробности. Ето видяхте мехурчето, което пое отдолу. За сега няма никакъв теч. И според мен няма да има нужда от оринг тук. Хубав MTL изпарител. Нека да дигне малко мощността на малко повече ватове, да речем от порядъка на 18. Хайде да бъдат 20. Така, 20 вата. Да видим какво ще стане. И ще стане батерия не е добра, оставаме на 15 вата. Добро количество на парата, на максимално отворене е чудесно. От тук нататък, който иска да го свира още, може да го свира, разбира се. Лесно пълнене, лесна експлоатация, може да го наведете надолу по всяко време и да развиете базата. Пак ви казвам, ако имате проблеми с развиването, просто махате гривната и хващате по-здраво. Ето как стои на друг мод. Магък е елегантен изпарител, добър като цена и най-вече изпарител с стегната дръпка. Ще споделя в последствие впечатления за работата му, евентуално за някакви проблеми, които за сега не виждам. И това беше за изпарителя Doggy Style на HGMI. От мен, от Smoking Maniac, до скоро виждане!